Ако мразиш някого, просто напиши името му на листче и го изгори. Направих го. Добре, чудесно. Така, Сега какво да направя с листчето? Това стана мрачно доста бързо. Знаеш ли какво още е мрачно? Аз. Сона на която ми е само за парите ми е сета, брат ми е сета. Трябва да признаеш, че има доста добър глас. Без забавка, дори на български. Време е за днешната ругатня. Слави от... Ако мразиш някого, просто напиши името му на листче и го изгори. Направих го. Добре, чудесно. Така, Сега какво да направя с листчето? Това стана мрачно доста бързо. Знаеш ли какво още е мрачно? Аз. Сона на която ми е само за парите ми е сета, брат ми е сета. Трябва да признаеш, че има доста добър глас. Без забавка, дори на български. Време е за днешната ругатня. Слави от... Ако мразиш някого, просто напиши името му на листче и го изгори. Направих го. Добре, чудесно. Така, Сега какво да направя с листчето? Това стана мрачно доста бързо. Знаеш ли какво